И здравейте, баберени! Това ще е следващият епизод. Не следващия епизод, това ще е просто клип, в който показвам бази за Town Hall 9. Ето я първата. Тук двете празни места в средата тук и тук трябва да има ексболове, обаче аз ги нямам. Много съжалявам за това. Ето, вижте, тази база е точно. Ето, тя е за Town Hall 9. Тя наподобява на тази. Чакайте малко. Не мога да ви покажа на какво наподобява. Но е типична база с кръгове. Направен, тя се състои само от кръгове. Средата виждате, че е Dark. Сториджите са в началото на кръговете. Капаните само са разположени рандом. Ето, рандом са разположени във външните кръгове. Сега, чакайте. Те базата, ако искате да я копнете. Малко оставям така. Това е. Да преминем към следващата. Ето тази база. Тя е трофи база. Има против холове, виждате, бомби направо ще размажат холовете на който и да го. Тези тук също са за това сложени. Тези са за Giant, за да когато ви ги пуснат примерно от тук, да влязат от тук, а не от тук. Не е от тук. Да минат през тия бомби този трап и да отскочат гигантите. Хубаво е да са ви на макс левел за Town Hall траповете, за да отскочат повече гиганти. И да са ви на по-голям левел Giant бомбите, за да могат да убиват хоговете. Средата е доста против дракони среда. Нещо такова. Защото ако са разбили примерно Air Defense-овете и му остават малко дракони, ако му остават малко дракони, 4 Iron Mine Secking Iron Mine, ще убият 4 дракона и това ще е победа за вас. Няма да ви вземе 3 от 2 звезди, което за лар е доста добре. Но тази база за лар не знам дали става. Трябва да преминем към следващата база. Пак забравих да ви я оставя така, за ако искате да си я копнете. Така, това е. И третата база. Тук пак е за ексболовете. Отново съжалявам, че нямам и не мога да ви ги покажа. Това е база анти всичко на практика. Антивалкири е, нали, с това да обикалят около външния кръг и ексболовете да могат да им свалят демиджа една по една. Анти-дракони, само не знам дали е. А може и да е всъщност. Не знам, анти-хогове заради, виждате, Giant бомбите са по 2 сложени на едно място, което убива хоговете. Анти-фарм, не знам дали с фарм може да и се вземе 50% малко по-лесно. Но това не е чак такъв проблем. Ако сте активен играч и са ви празни мините и колекторите, тогава няма да ви нападат с фарм тактика.
антигиганти е също заради бомбите и мортарите са в средата, защото взимат сплаш демидж на гигамантите, щях да кажа, на гигантите. На 6 е по-хубаво да са ви мортарите, аз съм малко слаб за Town Hall 9. По-добър съм за 8. И ето базичката, да копнете ако искате. Ставя малко време. Това беше. Така. Лар бази. Няма да ги гледате. Не съм. Не съм гледал лар бази. Не знам, някой от тия може да става и на лар. Както си решите. Мисля да нападна и да приключваме с епизодът. Така. Next. Стар бонуса ми ще е след 19 часа и половина. Така и да нападаме. Тази база може, ако сте я виждали, тази е много добра за Town Hall 8. Хубаво че ви се падна. Да ви покажа една за Town Hall 8, ето я. Ако искате, спрете клипа на пауза и си я направете. Има я също и в The Clashers си я показват. Това са други български ютубъри на Clash of Clans. Така. Не. Този е доста добър. За нападение, разбира се, не е добър изобщо по принцип. Не знам откъде му вляза обаче. Ще му гледам тук. Значи пускам по тази кратка. Я тук ще го трона, като му изхъба бомбите и като му изхъба спрингтрапа. Това ще е кеф. Така. Кеф. Той беше тронат от мен. Така. Тук качваме. И спелче. Да видим помощта. Арчери. Окей, става. Така. Да разчистват кинга и клина. Заедно с малко уизове. Флаш демиджа трябва да унищожа джайантите. Така. Кинга умря, което е хубаво новина за мен. Чакаме да спадне на по-малко живот. Приготвяме хилинг спела и пускам. Айде. Така. Това доста добре се очертава, доста добро нападение за сега. Пускаме кинга, абилитито му. И май няма да взема 3 звезди, но поне 2 звезди са сигурни. То вече даже съм ги взел. Така. Кинга можех да поизчакам малко с абилитито, но няма значение, толкова голямо вече. Направил съм го и вече е късно. Уоу. А може и това да са 3 звезди, не знам. Я билдър има ли? Да, ще са 3 звезди сигурно. Станали са ми доста единици, което е хубаво. Само че гигантите са на малко. А това изобщо не е хубаво. Да, това са 3 звезди. Вижте само колко е бърз Куина. Търчи като луд. Какво стана, бе? Това сторите не съм го видял. Добре, това бяха 3 звезди. Както исках и да стане. Така и... Чакайте да пусна нападението да го споделя.
Добре, това ще е този епизод. Надявам се да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате, да коментирате и чао!